от Агенция безопасност на храните сме и имаме възможност за засилени проверки. В разгара на сезона проверките по морето започнаха от Созопол. В този ресторант не бяха открити нарушения. Храните се съхраняват правилно при оказаните от производителя температурни режими. Персонала е чисто работно облекло, храните са етикетирани съгласно регламента. Инспекторите обаче често се натъкват на сгради в лошо състояние с падащи мазилки, ръждясали хладилници. Летовниците обаче най-много трябва да внимават за любимата храна през лятото на морето – рибата. Преди всичко трябва да се следи хигиената на щанда, на която се предлага самата риба. Рибата трябва да бъде в количество, което може да се реализира в рамките на 3 часа от приготвянето ѝ. Самата готова риба, когато е приготвена прясна, тя си лечи по свежестта, по панировката си. Много често в ресторантите по морето мамят с млечните продукти. Инспекторите ще следят дали в менюто е посочено, когато става въпрос за имитиращи продукти. Малките ресторанчета по морето твърдят, че обикновено храна от предния ден не се предлага. Ние не приготвяме огромно количество храна, просто причина, че нашите туристи не са, ние не сме all inclusive, нали, Слънчев бряг, храним съвсем малко хора. И обикновено знаем какво количество. По принцип, когато наближи времето за края на закуска, колкото че се, ние поне 40 минути преди това спираме да приготвяме каквото иде. Това, на което държим, е да имаме избор. Богат избор от хубава храна, свежа храна, която изглежда добре. Проверени бяха и здравните книжки на персонала. Проверките ще продължат през цялото лято, като се предвижда към тях да се включат и инспектори от полицията, данъчните и здравните власти. При административни нарушения глобите започват от 2000 лева.